Куба си тесен като ку-ку-ку-ката. Куба си тесен като ку-ку-ку-ката. Куба си тесен като ку-ку-ку-ката. Като ку-ката, като като ку-ката. Здравейте всички от YouTube, аз съм Верно 91. И здравейте всички от YouTube, аз съм Спарко. И сега трябва да обявим нашата попаднала гейминг среща, която ще бъде точно ето тук, значи това тук ви е мола София. И ние ще сме ето точно ето тук. Виждате ли това място? Ето чекай да видим снимката също каква е. И каква е тази снимка? Вашата глас. В момента сме в Google Earth, за да видим точно къде ще се намираме, да не се чуете някой да каже. Някой да каже, аз бях там, обаче вас извинява, защото ние сме точно на тоя вход, ето тук. На то ъгъл входа, ето е. Та, ето това е мола на улица Александър Стамбулиски. Да не отидете на Дамо или на Сердика, защото тогава ще стане много голяма трагедия. Мога го познаете по тази сграда, ето. Ето прича някаква сграда построена в Майнкрафт. Да, ето тази сграда, собственно. По нея може да познаете къде се намирате. Тук има разни някакво училище, нещо, кое имаше. А не, това не училище, това ще някакви изостава на простия. Тук ви е някъде спирката на метрото, е тук ви е, това ви е подлеза за метрото, е тук ви е метрото, ето виждате, пише Опалченска. Слизате на Опалченска с метрото, отивате тук, фащате пътя, е така, пресичате тук, без да ви босне колата и отивате. И кога ще бъде гейминг срещата? Ще бъде на 3 април в 13 часа и 30 минути, точно ето тук виждате ли къде. И там ще бъдем аз, Спарко, Майната, Гошо, Пепката, дори Пепката ще дойде от майната си. Пепката ще дойде от майната си, до тука ще дойде Пепката. Пепката 99, точно така. Жилето вероятно ще дойде, казах ли Жилето, добре. За Алек не е сигурно дали ще дойде, защото той е Алек. И аз няма да дойда. Та казвам, че в София, нали, защото някой сега ще пита, но това да не е в... тук ще кажа една голяма глупост. Това да не е в Сливен, да не е в Пловдив. Нали смисъл, що ме мола София, значи е в София. Така. И да е Мортал, ще дойде тъй. Това между другото не е и Мортал, ако да. Да, е така изглежда. Да, така че елате, ние ще бъдем там. Та какво ще правим там? Чуйте се, какво ще правим там, е. Та, какво ще правим там? Ще се чакаме тук, ще събереме някакви говеда, след като... Значи ще се чакаме пред мола, ще се събереме пред 500 човека, ще тръгнем към НДК, ще обиколим, ще се... Не. Ще се качиме на третия етаж, ще се надеме като свине. Вероятно ще чакаме хората да се снимат с нас и разни други, просто ще снима някакъв малък влог. След което от тук ще извървим малък път, всъщност път е доста, обаче през това време ще има доста време да си говорим за гейминг работи. Но спокойно ние доста често ходим, така че... После ще ви заведем обратно до мола, ако не можете да се върнете случайно. Те ще ходим ето тук, така пеше, виждате ето този път, тук. Ще минем тук през този паметник. Така. Така, да, изглежда доста пътя, честно казано, обаче повярвайте ми, ще мине доста бързо времето, когато сте с нас и когато сме ние такива простаци. И ето тук продължавам още напред, докато не стигнем до Националния дворец на културата, зареждай в 3D, ако обичаш. До ето тук ще стигнем. И тук по-правим някакви простоти. Ще видим какво ще правиме. Пага се снимаме и разни такива лайнащини. Има мощче тука. И после вероятно се връщаме обратно по същия маршрут. Ето така. Виждате, че само в една права посока и тук един завой има. И се връщаме обратно на мола. Само заради зарежда. Ао, гледай го. Да. Его е зарежда. И ето, това ще ни бъде маршрута, ще бъдете с нас, разни други прости и така нататък, снимаме, ще снимаме влог, и вие ще снимате с нас, които са да фотографи, даже макар че ние сме супер утра в феймасите и просто не може да... Мортал ще дава фотографи. И да, може да дойдат и други геймери, ако са навити, така че който иска да не е геймер, да е геймер, да е, дори да е гей, пак да дойде, каквото и да сте, елате, тая чао. Омага.